Днес ще се потопим в мистиката на древните практики и ще разкрием как кристалите могат да бъдат използвани за сбъдване на най-съкровените ни желания. Ако сте готови да разберете повече за силата на кристалите и как да ги използвате, останете с мен. Ще ви водя през този магически ритуал стъпка по стъпка. Кристалите са били почитани още от древността заради своите енергийни свойства и връзката им с природата. Древните египтяни, шумери и други култури са използвали тези минерали не само за украса, но и за лечение и магически ритуали. Защо се питате? Защото кристалите имат уникални вибрации и енергийни полета, които могат да насочват и усилват нашите намерения. Силата на кристалите идва от тяхната структура и чистота. Например, прозрачен кварц е известен като майката на всички кристали, поради способността си да усилва енергията и намерението. Аметистът пък носи спокойствие и засилва интуицията, което го прави чудесен съюзник за духовни практики. Още преди хиляди години шаманите и маговете са използвали кристали в ритуали за защита, привличане на късмет и сбъдване на желания. Те са вярвали, че тези камъни могат да канализират енергията и да я насочват към желаната цел. Сега ще ви покажа как да използвате тази древна практика, за да изпълните вашето желание. Ето какво ви е необходимо. Кварц или аметист, малка купичка с вода и спокойна обстановка. Вземете кристала и го почистете, за да отстраните всякаква предишна енергия. Това може да направите, като го поставите за кратко на слънчева или лунна светлина. След това потопете кристала във вода и прошепнете своето желание 3 пъти. Важно е да си представите как желанието се сбъдва. Почувствайте радостта и вълнението, сякаш вече сте го постигнали. Оставете купичката с кристала на перваза на прозореца, за да поеме енергията на лунната светлина. Това ще засили намерението ви и ще подпомогне манифестирането. На следващия ден вашия кристал ще е зареден с нова енергия и ще ви напомня за вашето желание. Поставете го на видимо място и го наблюдавайте често, за да поддържате връзката с намерението си. Силата на кристалите е нещо, което ни свързва с природата и древната мъдрост, предавана през поколенията. Те не само усилват нашите намерения, но и ни напомнят за важността на вярата и силата на позитивната енергия. Когато използваме кристали в нашите ритуали, ние не просто привличаме желаното, а се учим да се съсредоточаваме, да се свързваме с себе си и да вярваме в процеса на живота. Надявам се, че този ритуал ще внесе сила и светлина във вашето ежедневие и ще ви помогне да сбъднете мечтите си. Благодаря ви, че бяхте с мен в това пътешествие.